добре дошли на кафе. Днес съм настроена на любовна вълна, колеги. И аз те обичам. Да. И аз съм в червено. Всички ви обичам. Сложила съм си колан сърце. Да. Една двойка, която с нощи си тръгна от един за друг, но двама души, които личеше през цялото време, че много се обичат, днес ще бъдат при нас. Поли и Мохамед. Освен всичко останало, ще оглавят отборите в куиза за знание. Така че подгответе се. За любов много ще говорим в днешното предаване. Мисля, че и ти, Крис, си готова да започнеш с една твоя любов. О, с моя любов. Да, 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 с моя голяма любов. Аз, Гала, съм подготвила две хубави новини за начало. Първата новина на днешния ден, точно на днешния ден, преди 5 години на националния стадион Васил Левски, най-голямата ни футболна звезда, Христо Стоичков, така отбеляза своята 50 годишнина. Беше едно изключително емоционално тържество, на което аз присъствах. Но с нощи моя любим отбор, голяма любов и на много други българи, ЦСКА, спечели за първи, т.е. спечели за 21-и път Купата на България. Браво! Поздравяваме да, между другото, аз искам да поздравя отбора на Арда, който беше един достоен съперник, но Христо Стоичков в неговия ексцентричен стил поздрави армейците и аз предлагам да го чуем, Христо Стоичков. Благодаря, армейци! Благодаря и футболисти! Благодаря и треньори! Благодаря на вас, ръководство! Купата е наша, купата е червена. И едно запомнете, че там на сухата река настана гробна тишина. ЦСКА ликува, България празнува. От мен, както винаги, е най-голяма прегръдка. И само ЦСКА. Чуден, чуден, yeah. И от мен прегръдка. Имам същия екип, можех да си го сложа днес и да сме двамата с него в един браво, екип. Браво, бе, и ти, веднага. Да, така. Не мога да не поздравя, това е голям. Слънчоглед, на къде гледа слънцето и тя на там гледа. Айде, стига, моля, с чуката вика. Нещо, че се облякла в сини. Поздравления за отбор и аз бих искала да пожелая въобще повече успехи на българския футбол, защото, за съжаление, не ни дава напоследък много основания. Но веднага продължавам с една новина, която просто нямам търпение да я съобщя. Тя е най-вече за мъжката част, не само за мъжката част. Предполагам, че разбрахте, Дарко Юли, че в събота в България пристига бляна на толкова много мъже през последните години. Жената, с която всички мъже сравняват своите съпруги, своите гаджета, обикновено не е в полза на техните законни партньорки. Една жена, която аз му се чуда на този Венсан Касел, как въобще можа да се раздели с нея. И аз се чудя. Пристига, колеги, Моника Белучи. Точно в събота пристига, защото се влива, отива веднага на снимачната площадка на един филм, който се казва Спомени на Марти Кембъл. Това е много известен режисьор, който е заснел една от поредиците за Джеймс Бонд, Казино Роял. Тя влиза в ролята на бизнес дама, ще си партнира с Лиам Нийсън. Сюжетът не е чак толкова зашеметяващ, но очевидно ще се крепи на актьорска игра. Лиам Нийсън е един наемен убиец с репутация на безупречен професионалист, който обаче отказва да изпълни мокра поръчка и естествено, че става мишена на организирана престъпна група, но аз мисля, че ще се справи с помощта на Моника Белучи. Така че сега в събота обаче се замислям, ние сме на лисичета. Ама тя, вие пак не сте разбрали, Моника Белучи пристига за да гледа лисичета. В събота на 22 тя ще бъде в театъра, ще гледа. Значи и на лисичета ще бъдем и ще я видим нея. И понеже така се съчетават нещата, вика дай да прасне един филм там да снимам, да си видя приятелите от народния. Може би Моника трябва да сега да разбере, че аз съм висок точно колкото Лиам. Но между другото аз искам да ви кажа, че това съвсем не е изключено, защото много холивудски звезди, които идват в България, ходят на театрални и оперни постановки. Ед Харис беше ходил в Народния театър. Сега, кой беше отишъл на опера? Долф Лунгрен да ни гледа една репетиция, беше много забавно също. Много хора идват да гледат. Така че това изобщо не е. Знаете ли, честно казано, извинявай, Гала, че се прекъсвам, изненадваме това, което споделя Криси, защото аз съм виждала някакви холивудски звезди, но съм ги виждала в баровете. И един конкретен бар на Раковска. Не съм ги виждала. Анди, ти няма как да ги видиш в операта, извинявай. Да, и ти си. Аз се спомням, че Ван Дам имаше някакви добри преживявания в Люлин. Така е. За един часовник. Да. Знаете ли, вчера присъствах пред студиото на един... Станах свидетел неволно на един разговор. Двама души си говорите. Пак се случи. Знаете, че ние сме в студия. Тук се снимат и много продукции, много колеги, които са на различни снимачни площадки. Единия каза на другия днес, видях Моника Белучи, страхотна, невероятно изглеждаше.
другия й каза, вече на снимачната площадка. Това се случи вчера. Пред нашето студио. Много странно, значи мен ме е заблудил господин Николай Шков, с когато вчера разговарях и ми каза, че идва утре. Да. А пък каза на мен... При което другия каза, е тя не е ли вече на много години? Той каза, не знам на колко е, изглеждаше зашеметяващо, пожелавам на всички на нейните години да изглеждат така. Страхотно. Така е, наистина, много е сексапилна. На мен ми попаднаха едни снимки, не знам, виждали ли сте, не са ви попадали, може би като вещица, защото преди да дойда да снима този филм, е влязла и в ролята на вещица, мога от таблета да ви покажа, ако ви е интересно. И пак изглежда супер добре, наистина. Страхотна е винаги. И така бих я поканил на вечеря. Да, нали? Да, що не. Анди, ти виждаш звездите по баровете, защото те идват да гледат в народни представленията, потискат се. И после отиват, че нали не стават, не са чак толкова. И после отиват в близкия бар да се напият. Нещо, което ще се случи скоро и с Том Круз. Защото нали, тази битка за надмощие в космоса между САЩ и Съветския бивш съюз, по-настоящем Русия, продължава. Само, че вече, както казват класиците, дигат левела, брато. И заместват вече изкуството. Както знаете, САЩ обявиха, че започват подготовка с Том Круз да снимат първия филм в космоса. Обаче руснаците казаха, ми няма па вие да сте първи, ние ще сме първи. Почна тази състезание, разбира се. И ето, че докато американците мълчат, руснаците вече си казаха, че техният супергерой няма да бъде никакъв такъв... извънземен човек като Том Круз, ще бъде тая прекрасница, която между другото се казва Юлия Пересилт. Те даже изпращат жена. И жена изпращат, която е единствената, която е отговорила на всичките изисквания на Роскосмос. Покрила е всякакви нормативи, изправила се великолепно жената. 1 км за малко над 3 минути, 800 метра плуване за 20 минути и се гмуркала на 3 метра дълбочина. Страхотни не, неща. Модерен, не знам по кой е шампион човек, обаче изглежда превъзходно. Превъзходно, сега, ма виждам, не и дават юни... ръцете. Подозирам, че на Анди ръцете ще ги снимаме пак в космос. Не, да. Ще намериме по-хубава снимка, ще ги покажем и ръцете. Ама, Дарко, ти си прав, че това е продължение на тази битка, която винаги е била в космоса, която обаче аз те подкрепям, че битката да се води на арт ниво, много е далеч по-добре. И научно не е. От 1 юни започват много сериозни подготовки. Там тия центрофугите, сещате се къде да ги качват, правят такава музика. И се очаква до края на годината, заедно с режисьора Клим Шипенко, да фръкнат горе и да снимат филма. Не издават нищо за сюжета. Работното заглавие ще бъде момент да го намеря приключението. Не издават нищо какъв ще бъде сюжета. Така, можеха да бъдат малко по-креативни в заглавието, според мен, защото приключението, имайки предвид, че излиташ в космоса, за какво мога да се разказва доста филма? Очевидно. Аз не мога да разбера смисъла на заснемане на филм на космическа станция. Това не мога да го разбера много, ама очевидно е точно мерене, както казвате. Много е важна локацията. Локацията е важна. Но, обаче, всички знаем възможностите на Том Круз. Аз мисля, че на него много голяма физическа подготовка за излитане в космоса не му е необходима, така че може да очакваме изненада и американците. Той си има разрешително официално. Те имат ли официално разрешително? Не са се похвали, не съм го видял. Ами при положение, че самите Роскосмос седят като продуценти за целия този проект, предполагам, че няма да е проблем да праснете едно разрешително за секунди. Да. А и другото интересно, че самият снимачен процес ще бъде излъчван по една от руските телевизии на живо. Малко ала реалити ще бъде. Ала Big Brother нещо. Да, малко такива.